отивам в кухнята, няма да е малдивско това, което ще приготвиш. Чилийско няма да е, не знам, нещо от братята турци. Не. Да, и оттам няма да е. Не. Добре, какво ще е, Светле? Да. Добре, чакай да дойда да видя. Не си добре, това е, защото стамбата се махна, виждам, не, тъжна, да, си. Да, две са причините. Да. Днеска ще съм изключително сериозна. Първата е, защото стамбата си тръгна и бих му казвала много неща, но не са подходящи така за ефир. Защото казва, че е най-добрия готвач. Не, друго. Не му повярвахме спокойно. Ще ти кажа, нецензурно е така. Другото е, защото тата днеска има рожден ден и съм решила, че поне днеска искам да не се бие по главата е така и да вика: Светлана, стига с този език, бе. Така че ще съм по-сериозна. Ти си перличката на тати, сигурно съм, че е така. Да, браво, как се да казва, я ми кажи? Лимонч. Не е зест. Да, благодаря ти. Да. Чай, че вчера се изненадах с този зест. Викам, бре, и ето виж, Светлето, вика, ти всичко знаеш. Ето виж. Дойде един. Гала, всичко знаеш, просто да си използваме нашите българските думи. Съгласна съм. Както Криси преди имаше такава инициатива и махнахме плейтването от нашия речник, така че. Така, това са... Това използваме иронично обаче. Айде да плейтнем сега. Е, сега ще плейтнем днеска три неща. Кажи какво правим. Добре, днеска ще направим една бобена салата, ще приготвим една бяла риба и ще направим един изключително ароматен хляб, който е с киачата. Среща се във Флоренция и буквално означава смачкан, но се е характерен с това, че е много ароматен и изключително вкусен и пак се приготвя по лесен начин. Там ние ще го направим. Теста, да. Да му се не види тестени неща. Тук ще направим без глутенов днес, да влеземе малко в това. Съгласна съм. Но за целта ще използваме първо, взела съм си лимонова кора. Няма да я правиш на зест или няма да арендосваш. А ще я нарежем. А ще я нарежем, да, тъй като... Да. Искам повече да се усеща в нашата салата. Към нея ще добавим, освен лимоновата кора, ще я допълним и със специфичния вкус на кората от лайм. Вярно, че мириш много по-различно. Да, и на вкуса малко така по-различни. Да. Нарязваме една кора от лайм. Ах, много мириш този лайм. Ето така. Знаеш, че малко на маточина мириш? Да, има нещо подобно. Така. Наряза няколко корички. Сега това и аз ти с кора от лимон ще правим днес. Точно така, салат. Това е към нашата салата. Все пак е петък, едва ли на някой чак толкова много ще му се готви днес след работа. Ти е жив и здрав, таткото, ще му приготвиш няколко от тези неща днес или ще отидеш да те глезят те да ти готвят за рождения му ден? Те, нашите тинейджери, не мога да се приберат в нас. Е, браво на тях. Да. Браво. Добре, Светленце, после ми кажи какво ще е брашното за безглутеновото хлебче. Това е готов безглутенов микс, вече в по-голямата верига магазини ги има. Да. Добре. И ще използваме от него. Така, лимонов сок. Имаме лимонов сок, сок от лайм, едрозърнеста горчица, дижонска горчица също. Много добавяме горчица, тях. Да. Добавяме малко пресен лук, кората от лимон. Всичката ли? Да, ето така всичката. Добре. Все пак количеството ни е малко по-голямо. Боба може да си го вземеш сама да си го бланшираш, а може добре, и да... Готов да си го вземеш, да. Разбъркваме всичко добре. Добавяме сол. И сега в една купа просто си ги смесвам. Добавяме боба. Добавяме и нашият лимонов дресинг. Тук е много хубав и балансиран вкуса между горчицата, синапа, който е по-едрозърнестата ни горчица и лимона. Овкусяваме ето така добре. Добавяме. Светле, вече ми се иска да опитам. Аз обичам зелен боб и така ми малко харесва попър. Много. Малко. Ти вече взе всичко, какво ти падне пред очите. Не, тя също... Абе, днес готвим гала ароматно и лесно. Добре. И нещата си ми се... Мислях, че мента ще сложиш. А, и мента ще мента, да. Копър, мента, босилек, всичко. Ама после ще видиш вкуса, каква е една експлозия ще ти се получи в устата. Добре, и ще си впечатлена. Тогава аз ще се бия по главата вместо тате. И сега какво ще направим? Избираме си една чиния. Да. По възможност, вкъщи каквато искате, тук не трябва да е бяла. Представете си, че не е бяла. Защо? Виж колко е красиво зеленото, защо? Бяло. Защото получавам факсове от... Така. На мен ми харесва много. И на мен ми харесва, ама ходи горе... Лъжете, просто за да те тормози малко режисьора. Не, цел колко е красиво. Така, добавяме си малко репички. Уха.
да имаме една идея. Всеки път ги слагаш във вода, така защо слагаш? Защото първо, че се огъват, когато ги нарежеш на ситно, на по-тъничко, да, е така се огъват. Второто, се втвърдяват, ако са по-мекички, така може да ги стегнеш. И придават още... Придават още една по-хубава хрупкавост. И сега тук вече по желание аз ще си добавя и малко сиренце. Да. Светли, каква е те? Може да използваме фета, салатка, може да използваме овче, може краве. И ни... Да си ни е хубаво вкъщи. Ми... Да. Ето така. И това е гала нашата салатка, с която сега ще преминем към рибата. Добре. Така, за рибата... Казах ти, пак ще използваме лесни неща. Избрала съм да използвам бяла риба филе. Ето две филенца. Готви се изключително бързо. На фурна ли ще го правиш? Да, на фурна. Да. И пак е много лесничко. Поставяме си рибката. Ай, тук ще сложим... Добавяме малко лимонова кора тук. Няколко чери доматчета ще добавим също. И в случая може да добавиш, тъй като бялата риба, знаеш, че от... Никак не обичам такава, но нищо. Дай, ами айде да кажем, че не от тези най-ароматните и вкусните риби, които да ти погалят непцето. Да. И тук може да допълниш с аншоа, която със сигурност ще придаде един интересен вкус. А ако пък нямаш аншоа или пък не обичаш аншоа, защото много хора не обичат аншоа, ще добавиш риба тон. В случай аз съм избрала да добавя. Ма къде ще добавиш? После риба тон? Или сега още? Не, като... сега. Ага, т.е. ще ни излъжиш с тази риба, че е някаква друга по-вкусна риба. Точно така. И браво, това го има. Светли, хитрец си ти. Ето така. Тук хем мазнинката ползваш от рибата. Да. И... Добавяме малко бяло вино. И аз го пъхам във фурната. Не, не го пъхаш още. Не, зехтинче. И тя така, е защото винаги е хубаво в ястията да търсиш някаква хрупкавост, нещо по-интересно. Там имаме една филийка стар хляб. Това ми хареса с маслините. Да, добавяме малко маслинки. Ми така по-лесно се... Сега ще покажа на хлебчето. Защото и там ще добавя маслини. Казах ти, ще използвам горе-долу една. И хляб слагаш? Да, защото като се изпече, тази коричка ще стане още по-хрупкава. И абе, гледай, една глупава риба сега как ще направиш вкусничко и да ти се приеде. За мен трябва да има не само външен вид, не само вкус, но трябва да има и една текстура, която да подчертава нашите ястия. Така, сега ще добавим и тук за последно само малко магданоз, копър, така. Ето, пък така. И тук на рибата магданоз. Казах ти, използваме си всичко. Добре, разбрах, просто ми е странно. На риба не съм слагала магданоз. Той дава само един аромат, който после ще го махнем, тъй като така или иначе ще прегори. Отгоре няма да е подходящ при сервирането ни. Ето така. Добре. Малко сол само да завършим. И я печем за 15-20 минути. Ай, зависи от силата на фурната. Добре, няма по-ше пъкнеме, сега ще я сложа тук. Да. Защото виждам, че нещо се пече във фурната тук долу, Светла. Пече се, да. Така, използваме, как ти казах, безглутенов микс. Добре. За нашето хлебче. Аз ще използвам възможността да ти опитам салатата. Добре, имаме мая, която предварително съм разтворила във вода. Кисело мляко. Стишна. Добавяме малко сол и вода. Добре. Меси ли се или само се разбърква? Не, меси се, но в случая аз само ще го разбъркам, защото вече имаме едно готово. След като го разбъркаме, го оставяме и умесим, го оставяме да втаса. И това вече е втасало ли? Да. Добре. Ето тук вече имаме втасалото тесто. То е, нали, очакваш, че ще е малко по-твърдо, защото е безглутеново. И сега какво правиме? Как оформяме си го на едно топченцето така и как ти казах, ако буквално... Ако някой реши, може си го направи от обикновено тесто, ако няма проблем с глутена. Добре, и какво правим? Само е така го намачкваме с издърпване. Буквално означава смачкан и намачкан този хляб. Покачите не се ли правят и те по някакъв такъв начин, защото се са на такива дупчици някакси? Да, нещо такова, но това е хляб, който е характерен и се среща повече във Флоренция и може да го намериш на почти всеки ъгъл. Как се казва? Скиачът. Скиачът. Има и такъв десерт, той също е много интересен, някой ден ще го направя, но този хляб мога да го намериш на всеки ъгъл и винаги е около 1,50 €. Това също е доста характерно за него. Ето така. Сега, това нещо трябва да си го поставиш в една тавичка. Еми няма ли, нали каза, някакви маслини? Аз не съм взела тавичка, затова ще го направим там и после ще го прехвърля. Добре. Маслините е така е най-лесният начин, по който да махнеш костилката, защото тя остава самичка. Не съм знаела никога, че е така. Изрязвам с нощче, въобще...
Е, ако ти трябва да са по-хубави. Не, не ми трябва, е така обичам точно. Просто не съм знала. Ще ги направиш. Така, добавяме. Друго нещо слагаме ли? Ма как да не може? Да, аз съм избрала да добавим малко... Мале, той направо чупи, не реже. Що? Кой го съсипа? Не знам. Трябва да го оправим. Изложихме си. Спрете звука. Кой ми кажи пипа ножа? Така, добавяме. На светлето. Люта чушка. Обичам да... Морска сол малко добавим. Дебело, едра сол, морска. Добре. Няколко обичам да има много цвят, да е колоритно нещото, което се готви светле. Не знам. Нали? Да създава ти едно настроение, после нямаш търпение още повече така да го опиташ. Мазнинка няма ли да слагам? Ще добавим накрая зехтин. Черитата ги разрязваме ето така и ги поставяме с отрязаната част надолу, за да може да попие в тестото и да се овкуси по-добре. Ако ги поставиш така нагоре, сокчето няма как да падне толкова надолу. И сега вече и тук. Айде, днес е по подправките, не се спря. Ама, Гала, трябва да ги има. Добре, съгласна съм. Добавяме. Аз обичам много подправки, така че... Ама ето, виж, поне ти давам три рецепти, в които да си сложиш подправките, да не ти стоят в хладилника, да не се развалят. Така. Да ги оползотвориш. Ех, не разбира много режисьора ни от края, не знам защо. Ясно, викал му на това вегетарианска пица без кашкавал. Добре, после знаем, че първи ще дойде, така че... Не, служи честно, още няма да дойде. Ей, и лука, ако може да сложи, още няма да дойде. И накрая завършваме с зехтин и печем на 180 градуса за 20 минути. Имаме готова, нали? Естествено. Ти сама каза, че тук и се пече. Не само погледни вегетарианската пица. Виж. Ето я. Светленце. Не, така само я браво, си жуя. Днес си... И си да украсяваме нещата дори. Това е рибката, която печем в момента, фантастичната салатка и скиача. Точно така. Гледай. А това е готина музика. Чуй. Това е гостинката ни пее. Ми няма да ти кажа, сещаш се вече. Много е красива и много хубаво пее. След маничко при нас на кафе. Мечта е да бъда тук до теб.